Здравейте, хора! Днес ще пробваме нещо много интересно, само че май ще сменим светлината, защото тук е малко странна. Така, хора, вече светлината, да кажем, става и днес ще отваряме нещо много интересно. Ето това зрънчо с гримове, което много искам да го отворя, така че нека да го отворим. Да започнем. Изглежда ето по този начин. Пише Vani Snacks. На 13 години. Да. Така че да. Би трябвало вътре да има грим, като червил, сенки, нещо за вежди и така. Поне така мисля да е. Ще правя още такива части. И нека да го отваряме. Първо да дегустираме, защото вижте, вече са по-различни от както миналата година, когато ги пробвах. О, да. Нека да отворим ето това бланче, каквото е. Само да се науча как да отварям. Отворих го. Ето по този начин изглежда с фламинго. Само да видя дали ще... Това трябва да се махне. Ще гледам бавно да го махна, за да може да не остане такова грозно. Че да. Ще се върна като го махна. Така, махнах го брутално. Нека да го отворим. Изкуствено ли? Първо ще сложа на ръката. Такова има лекичък цвят. И вижте как се променя самият цвят. Окей. Така. Това мирише брутално. Добре. Окей, оценявам го 10 от 10. Много ми харесва. Тада, снакса също е 9 от 10. Пия си в любимата чашка. Така че, чао от мен!